България се развъждат над 20 породи коне. Но това е единствената автохтонна порода коне. Породата се развъжда главно в високите части на планините в България. Имаме животни от породата в Стара планина, Рила, Родопите и един най-големият масив е в Родопите. Предни години се е извършвало по различни причини, обективни и субективни, кръстосване с тези животни и по този начин породата изчезва. Значи при тази порода коне тя се отглежда свободно, не е както другите културни породи в боксове, в конюшни. След завършването ми в университета в Стара Загора и прибирайки се на село и започвайки работа като ветеринарен лекар в участъка, от тогава 11-12 години, като преди това моят дядо също се е занимавал с отглеждането на такива животни. Отглеждаме на свобода в Балкана, кобилите и малките кончета, а кастратите, които вече са обучени да работят, в смисъл да превозват дърва за огрев, да орят ниви за сеитба на картофи, да дърпат купи с сено, при прибиране на сеното. Ги отглеждаме целогодишно в обори. Мога да ви кажа, че тя по отношение на работоспособност е уникална. Главно се използва в дърводобива днес. Там, където не е силно казано човешки крак не може да мине, кон е натоварен, минава. Значи един такъв кон носи близо собственото си тегло.